Ето Царево 33, Бургас 33. И тези шебаняци долу на гарата на Созопол, мърши ни дебели и такива, ми говорят да сме се върнали на Бургас, за да идем до Царево. Да еба, вашата майка да еба, умряла да еба. Циганска дебела, просто. Значи трябвало да се върнем до Бургас, нищо нямало за Царево. Ми вие сте глупави, бе. Овце. Созополски педали дебели. Да еба, вашата майка умряла да еба. Ти се му ориентираш какво права. Ей, много мърши тука, ей. Това не са ора вече. То са обезчовечило. То няма нищо в него. Живо. И ни дебели такива върват, тулупи. Трябва да се върнете на Бургас, за да идете на Царево. Бо деба твоята майка дебела деба. Да се кача в смъртливото такси ли е тежкар? И така... И басан ти Бургас. Тия мина там, къде сме тръгнали. На стоп! Не, бе, се кача в таксито, е мършово! Не ма гледай! Да е, бе, твоята майка, де. Баклук съм, мръсен. Занимавам с баклуците тук.